Good morning. Hello, everyone. Ladies and gentlemen, new electric Mini. След Франкфурт, сега е в Лос-Анджелес, Мини показа новата си електричка. Автомобилът не само е построен върху платформата UKL1 на BMW, но използва познатия от модела i3S агрегат с мощност 181 конски сили и 270 Нм. Ускоряването от 0 до 100 става за 7,3 секунди. Максималната скорост на движение е 150 км в час. Литий-ионните акумулаторни батерии осигуряват автономия от 300 км.